Pam, ping, pong, ping, pong. Pam, ping, pong, ping, pong. Добър ден, хора! Позитивни, хубави хора! Живота е прекрасен, бе, хора! Абе, успипайте се, нищо, че е валял, ще ни върви по вода. Може да си красиво? Обичам те, обичам те! Господи, каква красота! Колко е хубав живот! Обичам живота, обичам! Добър ден, извинявам се. Ето ви, не смея да се вчерпите. Вие още много си сладко. Ах, ти е хубаво. Прекрасни сте, прекрасно обичам ви всички ме обичам. Господи, колко съм щастлив. Добър ден, здравейте на всички. Обичам ме, хора. Поръчвайте, аз черпя всички. Ай, здравейте, момчета. Дипи, дъска, дипи. Ай, живота е прекрасен, момчета. Обичам всички, обичам. Чакай. Какво ти ма? Много си щастлив. Сияш, бе, какво е станало? Нещо да си спечеля от лотарията? Момчета, не ще ме черпя! Всичко ще ви дам каквото искате! Вие разберете колко съм щастлива! Птички пеят, природата се събужда, дърветата са красиви, автобусите са красиви, завижданията, които са красиви! Обичам всички. То с какво мума? Обичам, защото тъщата беше една седмица на гости и днеска се заминаме, момчета! Заминахме! Добре, ама защо си черен целия? Да, защо си черен? Момчета, целувах влака. И тя на влака! И за село! Тутув! Живота е прекрасен! И обичам всички аз! Какво ще пиете?